Бръсня. Бръсна. Днес ще ви покажа как се бръсна. Как си бръсна лицето. Нещата, които ще ви трябват са самобръсначка, крем италиански за бръснене, четка за бръснене също. Като цяло, докато се обръснете, най-добре лицето да ви е винаги мокро. Не съм експерт, аз така го правя. Най-лесният начин, който аз съм намерил е в самия сапун търкате четката и после нанасите. Идеята на самата четка е, че повдига косъмчетата от лицето, в същото време ексфолира и ви помага да разпространите крема навсякъде по-лесно. Ето така изглежда. Сега самото бръснене. Съвсем леки движения. Нощче трябва да е на 30 градуса спрямо кожата. Кратки и леки движения. Готово. Ако си сложа малко от крема за бръсване и го оставя върху лицето си, ще спре кървенето и в същото време ще ми направи кожата да се чувства доста свежа. Чакаме. Следващия етап нормално при повечето мъже е просто да сложат aftershave, така мисля поне. Но това, което аз правя, аз ексфолирам лицето. Вече подсушавам. И последният етап е да сложа крем за лице. Цялата процедура с ексфолианта и с крема за лице, защото моята кожа е много дехидратирана. Държи се като суха кожа, но всъщност е мазна кожа, която е дехидратирана. Защо се бръсна така? Първо, кожата ми се чувства по-добре, по-евтино е, по-лесно е и това е. До утре.